За среден добив 527 кг от декар приключва жътвата на Ечемика в Шуменска област. В сравнение с миналата година прибраната реколта е с 35 кг от декар повече. Към момента все още комбайни работят в част от блоковете в община Венец. Във всички останали общини в региона жътвата на Ечемика е приключила. Прибрани са близо 38 000 тона зърно, като най-високи добиви отчитат земеделските стопани в община Каолиново – 600 кг от декар и в община Шумен – 592 кг от декар. Ужанати са малко над 50% от площите с пшеница, като добивите са близо 112 000 тона. В житните масиви работят 182 комбайна, като средния добив към момента е 488 кг от декар. По-низки добиви от лавандула тази година отчитат земеделските стопани от Шуменска област. Причина за това са падналите обилни дъждове при цъфтежа на етерично маслената култура. Към момента средният добив в региона е 495 кг от декар. Засетите площи са малко над 10 100 декара, като до момента са ужанати около 4 000 декара. 34 точки ще разглежда на предстоящото редовно заседание Общинският съвет в Шумен. Една от темите е във връзка с изпълнението на проектите във водния сектор. Няма да влизам за сега в детайли, може би на сесията ще стане въпрос, но се оказа, че една огромна част от тези забележки всъщност не са точно към действията на ВИК или неточните действия на ВИК, а са към други институции. И ние нямаме информация. В крайна сметка за тия 142 забележки кога ще бъде отговорено. Всичките, как да кажа, Чисто технически ли са или има риск за проекта? Иван Йонков допълни, че все още няма сключен договор за финансиране от екоминистерството по проекта Воден цикъл. Общинските съветници все още не са получили отговор дали се работи по санитарно-охранителната зона, защото без нейното учредяване, дори и Шумен да получи пречиствателна станция, тя няма да се използва. Не сме наясно, ВИК в това финансово положение, в което е, независимо, че е монополист, независимо, че има изричен законов текст, че не може да се спира водата на потребителите. ВИК ще има институция, която да ви предостави заема за се порядък на който е от порядъка на 13 милиона. Липсата на отговори и провалената извънредна сесия, на която новият управител на ВИК, инженер Ильян Илиев, не се появи е причината Общинският съветник от БСП да внесе питането, за да може чрез кмета и председателя на Асоциацията по ВИК, професор Стефан Желев, да зададе въпросите си към водното дружество. БСП са уверени, че могат да спечелят местните избори в Община Шумен. Това заяви на пресконференция лидерът на БСП Корнелия Нинова. Тя почерта като проблем липсата на пречествателна станция, лошата инфраструктура и тежкото състояние на болницата. Здравеопазването става тема номер едно на страната. Особено общинското и областното здравеопазване. Ние имаме, разбира се, конкретните си предложения и на национално ниво как да бъде решен този въпрос и по места, но на първо време изключително важно е държавата да поеме грижата за общинските и областните болници. По време на пресконференцията Корнелия Нинова обърна внимание и на многофункционалната спортна зала Арена Шумен, като изтъкна изключително високите такси и това, че за 6 месеца има само 7 мероприятия. Ние настояваме да започнем политически на национално равнище разговор за местно самоуправление и местна власт. Ще дойдат и тези избори, ще заминат без истински политически разговор за местното самоуправление и местната власт. Нинова беше категорична, че партията в Шумен ще излезе единна на изборите и ще има добър кандидат за кмет. Структурите ни и тук, и в областта са в много висока степен на готовност за изборите, с кметове и с листи, но се обръщаме и към други политически партии, неправителствени организации, граждански сдружения за едно общо обединение за смяна на модела. Защото държавният модел на управление е пренесен на общинско ниво. По думите на лидерът на БСП Корнелия Нинова, в местната организация няма разцепление, но има спорове и противоречия, които трябва да се изгорят. Нинова обясни, че всяка община ще реши с кого да се коалира за изборите и дали да издига свой кандидат или да подкрепи чужд. Започна цялостен ремонт на 13 км общинска пътна мрежа във Върбица. Проектът е на стойност малко над 5 милиона и 200 хиляди лева. Финансовия ресурс е по договор с Държавен фонд за земеделие. Освен преасфалтиране, дейностите по рехабилитация включват изграждане на банкети и канавки, ремонт на мостови съоръжения и прокарване на кабел за широко лентов интернет. За широко лентов интернет достъп кабела е прекаран. Става въпрос от разклон Станянци, село Божурово, село Черноко, до Крайгорци и от разклон Кюлмен до село Кюлмен и от разклон Иваново до землищната граница на село Драганец, където граничи с община търговище. Трите отсечки, които свързват няколко села в общината, не са ремонтирани от близо 35-40 години, обясник метът на община Върбица. В тези шест населени места доста жители на община Върбица живеят. Мога да кажа, една трета от населението там живее. Не беше проходимо с коли, Шофьорите с пътните превозни средства са си правили отклонение, вече да минават през ниви и така нататък. Съгласно сключения договор с фирмата изпълнител, ремонтът на 13-те километра общинска пътна мрежа трябва да приключи през есента. Православната църква почита днес паметта на свети велик княз Владимир, покръстител на руския народ. През 10 век той е бил владетел на най-голямото руско княжество – Киевска Рус. Неговата история е много сходна с тази на нашия покръстител цар Борис Михаил. това, защото и двамата излиза, така да се каже на това поплеще, от езичеството. Като езичник бил жесток, отмъстителен и порочен, извършил множество престъпления. След като приема християнството, започва широка покръстителска дейност, строеш на храмове и манастири. Той е първият духовен обединител на руския народ и получава духовната титул равноапостол. Християнската вята точно по този начин действа. Тя облагородява както ума, така и сърцето, волята на този, който изпазва, е защото Христос казва, че Той е светлината на света и че не дойдох да ми служат, а да послужа и да дам душата си откуп за мнозина. В деня на княз Владимир в Шуменския храм Свето Възнесение беше въведен в християнската вяра и именника Владимир само на годинка и половина. И Твоя славата на Отца, и Сина, и Светия Дух сега всякога, и във вечни векове, амин. Имен ден днес празнуват всички, които носят имената Владимир, Владимира, Владислав, Владислава и Господин. Честит празник! Наблюдение на частичното лунно затъмнение организира астрономическата обсерватория утре на 16 юли на Шуманското плато. Всички ще могат да проследят как земната сянка ще затъмни луната с 15 см в телескоп на площадката пред обсерваторията. Лунното затъмнение ще е изцяло видимо на територията на България. То ще започне в 21 часа и 43 минути. Максималната фаза ще бъде в 0 часа и 30 минути на 17 юли. Вратите на обсерваторията ще бъдат отворени за времето от 21 часа и 30 минути до 2 часа след полунощ. С молебен за здраве и благоденствие и полагането на венци и цветя пред паметника на Васил Левски на 18 юли Шумен ще отбележи 141-та годишнина от освобождението на града и 182-та годишнина от рождението на апостола на свободата. Програмата ще започне в 9 часа в храма Свето Възнесение Господне. знак на почит в 10 часа ще бъдат поднесени венци и цветя пред паметници и паметни плочи, свързани с освобождението на Шумен. От 11 часа и 30 минути пред паметника на Васил започва ритуалът по полагането на венци и цветя по повод годишнината от рождението на апостола. В 18 часа и 30 минути в читалище Добри войников ще се състои концерт на вокална група Виктори от побратимения руски град Подолск. От 19 часа пред регионалния исторически музей ще бъдат показани народни занаяти, старинни накити и колани. В същия час пред музея ще започне и възстановка на събитията от освобождението на Шумен. Заради честванията се налагат промени в организацията на движението в централната градска част. Във времето от 17 до 20 часа в четвъртък на 18 юли временно ще бъде спряно движението на моторни превозни средства по булевард Славянски в участъка от улица Карел Шкорпил до улица Адам Мицкевич. На 18 юли четвъртък от 9 до 12 часа временно затварят за движение пътят от паркинга на информационния център към мемориалния комплекс създатели на Българската държава през гроба на курсистите до Стария град. Промяната се налага заради Държавния шампионат по военен трибой в района на природния парк Шуменско-Плато. Временната организация ще бъде обозначена с необходимата вертикална сигнализация.